поздравява на Обраница, тримата си братя и всичките си племенници без изключение. И за неговата компания на тая стара маса. Thank you.
и да молим за малко внимание, следващият музикален подръв е от Чакмака, като поздравя зет си, също така и дъщеря си. Отново с един кичек.
Os compadres tomam as mãos. Музика! Същия кичейка продължи! Аз искам да го изпратя на автостоп до София, нали може? Може! Не, ми това е! Може!
Чета. Оркестър е каквото обича да малкият чичо за тяхната компания.